Не случайно тая вечер сме поканили нашите гости, защото, ви знаете, има песни за любовта, има песни за какво ли не. Но малко са тези, които пишат за бирата, уважаеми дами и господа. Първият наш гост е Георги Мичев! Какво е това? Членска карта... Членска карта партия Бирен Прогрес в рамките на закона. Умерен прогрес. А умерен ли? Умерен прогрес. Би трябвало да бъде бирен умерен, но както и да е. Умерен. И тук нося... Това е специално партийно поръчение. Да, чаши. Нося две халби. Халби. Тъй като трябва да бъде деидеологизирано, те са с ефир 2. А, да. Ефир 2, да. Има и такива чаши. И жалко, че няма тук такава бира ефир 2. Абсолютно нищо не пише. Не, то няма и стари муцуни. А, защо? Ми няма стари муцуни. Да представиш си колко хубаво. Знам, че бъде, скоро се кажеш... Ако на бара и кажеш, барман, една стара муцуна. А, бира стара муцуна? Бира стара муцуна. Оооо, не съм се сещал, гледай какво нещо. Жоро, нещо ново ще издаваш ли сега? Кажи нещо. Еми, ние навършваме 5 години с групата, така че на 1 юни, не знам, или албум, или поне това, за концерт е абсолютно сигурно, че ще направим. Сутринта говорих с Ивайло Крайчовски. Той какво вика? Еми... Готов е? Да. За концерта. Но за албума не се знаеше. Е. Е, там трябват пари, да, там е по-трудно. А доколкото разбрах... А, иначе песни имаме. С извинение, имаме. Разбира се, искам да те запитам нещо свързано с бирената партия. Да. Разбира се, далеч съм от мисълта да политизираме нашето шоу, но вие скоро имате конгрес, доколко. Утре вечер, да. Исторически юбилеен 84-ти конгрес на бирената партия. Заповядайте всички в Севастопол, бившето стрелбище Севастопол на Раковски. Аз ще пея. Тя тая партия от кога съществува? От много отдавна. Аз съм номер кой? Ти си номер, не мога да видя безучно. 00... 573. 573? Да. Не, мисълта ми е, че 84-ти конгрес, викам да не за 84-ти път да събирате да пиете бира. Не. Това са конгреси, всичко това. Това са конгреси, а през лятото имаше и пленуми. Спонсор... Пленуми? Пленуми, извънредни пленуми имаше. Извънреден ба? Да. По какъв повод? Поне един повод да ми кажеш само за извънреден пленум. Ами, просто, бе, виж сега, той има много фракции в бирената партия. Сега има една нова, която се казва бира с мастика. Това мога да ти кажа, преведено на български, значи цимент. Да. Пълен гид. Аз ти предлагам, нека да чуем една песен така, по твой избор уж, нали? Седя си сам на бара и си сърбам бира. Поглеждам си часовника, умът ми не побира. Как е възможно така да се прецакам и цяла вечер да се вържа да я чакам? Сам съм си виновен, запознахме се на плажа. Помоли ме гърба и с крем за слънце да намажа. Накрая се оплака, че мъжът ти бил в Ангола. И аз си я представих в леглото ми гола. Сам на бара, ех, мама стара, как ме прекара. Отдавна не ми бяха слагали секира. Кога поне, че в бара се сервира бира. Гаджето отсреща непрекъснато ме гледа. Ако съдя по това как си пиже сладоледа, как кокетно се усмихва, как погледът е блеснал и него горкото, май хормонът го е треснал. Така е на морето, жените стават дръзки, завързват се различни безразборни връзки. От собствено би зная, че с подобни хубавици понякога се стига и до антибиотици. Yeah.
воля плаща, а онази, ако дойде, който иска да я хваща, който иска, нека за нея да се ръси, а най-добре в Ангола да върви при мъжа си. Защо пък да не взема тази нощ да се прежаля? Ето гаджето отсреща продължава да ме сваля. Него сигурно съдбата в НДК го е довела. Защо да не поръчам две бири за хотела? Сам на бара. Ей, мама ми стара, как ме прека. Отдавна не ми бяха слагали секира. Добре, поне че бара се сервира бира. Сам, сам на бара. И как човек да има на жените? Жоре, може би, пак ти казах, Жоре, извиняй, Гошо, може би ще изпееш, имаш песен и да, да не забира. Да. Коя песен ще изпееш? Ми тя е на Yellow Submarine на руски. Yellow Казва Submarine. Казва се Подводни и дом. А, това е подводница? Ми, да. А, да. И това го пееш на руски. 67-ма година заминаваме да, с такато на турне за Съюза тогава. И във влака се запознавам с един, може би беше украинец, кой го знае, не го разбрах какъв беше. Лежеше на коридора и аз го питам, знаем много, ти къв си? Той ка, я паят. Викам, тъгай случай, аз съм певец. И му казвам, като си поет, що не ми напишеш един-два текста? И той взе и ми написа два текста. И след това, когато се прибрах в България, между другото, имаше феноменален успех тази песен в Съюза тогава. Yellow Submarine. Да. На руски. Да, защото всички виха, уай, уай. И аз, и на мене ми се извиква в момента уай, защото... И тогава исках мислих, да ги запиша и Балкантон да продаде няколко милиона плочи в Съюза. Ама не стана. Изтървали се. Защото първо, като ми каза това нещо, си помислих, че всъщност тази песен ти я пееш на руски в чест на посещението на Жан Виденов в... Може да си! Аз се радвам, че всички се радват. Заповядай. В нашем городе родном жил один чудак морской. Он рассказывал о том, что жил в доме под водой. Мы поехали туда, чтоб увидеть этот дом. И сейчас, поверьте нам, в этом доме мы все живем. Мы живем в доме под водой. Ой, в доме под водой. Ой, в доме под водой. Мы живем в доме под водой. В доме под водой. В доме под водой. Наши лучшие друзья стали вместе, как семья. И оркестр нам поет. Мы остались в доме под водой. Ой, в доме под водой. Ой, в доме под водой. Этот домик стал нам как родной. Как родной. Стал нам как родной. Ой, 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 боцман. Отпусти фотку, боцман. Я с дворога Жан Виденов. Цар Нептун теперь наш друг, он веселый и простой. И как странно, что вокруг мир теперь у нас морской. Мы
dom je pad badoj, dom je pad badoj, dom je pad badoj. Maja Stalis, dom je pad badoj, dom je pad badoj, dom je pad badoj. Maja Stalis, dom je pad badoj, dom je pad badoj, dom je pad badoj. Eta domik stal nam kak rad moj, stal nam kak rad moj. Уважаеми дами и господа, Васил Георгиев Кръпков! Виждаш какво имам на ръката си, нали? Мощука е сменен, извинявай много. Може да направо си плата да си яде такова. Какво да направиш? Не бе, може да си плата направо. А искаш предварително? Да. За участие в шоуто или какво? Те като ме спрат ченгетата вечер и викат, бе, Васко, я слиза и пее една песен и това е. Пускам те? Да, само че аз искам 10% от дохода. От техния? Песен, да. А от техния? Да. Е, ти си добре тогава. Тогава да не те поверявам. Не, не, дай. Я да видим какво ще стане. Да се чува как надуваш. Бе, той не е пил нищо, бе, брат. Ма, какво става? Васко! Виско, аз ти обещавам, че после ще дадем на бира и ти си човек, дето се казва. Това е ужас, тая вечер не мога да поверя, аз направо се изложи. Пиеме само одеколон. Само одеколон? Е, аз до тук вече съм, значи, свършил служебните си задачи, мога да махна. Сега вече можеш да се отнасяш към мене като обикновен човек. И ти? Смятай ме за равен. Добър вечер на всички, здравейте. Питам. Защо кръпката? Как? Защо кръпката? Защо кръпката, да? Щото се закръпвам. Като се почне от джинсите, като се мине през душата, да се стигне до положението. О, и душата? И душата. О, хо. Кърпиме наред. Кърпите наред. Ама напоследък закръпваш ли двата края или как е положението? Не, защото така е трудно за концерти. Отдавна съм чел нещо за концерти, за плочи, за такива работи, дискове. Понеже публиката не идва при нас, ние отидохме при нея. Не знам кой е планината и кой е Мохамед. Обаче ние влязохме в клубове в София и вече из цялата страна, в големите градове има клубове, музикални клубове. И те им казват джаз. Клубове има... Абе, сега не са съвсем джаз, да. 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 Джаз, сегодня джаз играеш, завтра родину продаеш. Това е интересно, за първи път го знам. Не руски, малко така. Да, хубаво е това, да. Завтра продаеш. Сегодня джаз, да. Мне много интересно това, наистина. Чуйте ли какво става? Това го казва Екатерина Фурцева на времето, министър на културата на Съветския съюз. Ти много си чел някои такива работи, бе. Жаре, много сте осведомени по някои въпроси. Добре, ама вие напоследък, доколкото разбрах, така имате похождение в чужбина. Вятъра ни повя. Миналата година ходихме на блуз фестивал. Първото ни излизане на Подуна Блуз Бенд. Ние сме от 7 години група. И за първи път излязохме в Румъния. Да. И си викаме, много кофти късмет. Първо излизане в чужбина, точно в Румъния. Обаче се оказа, че беше много хубаво. Имахме, участвахме на един много готин фестивал, страхотно интелигентен, да не повярваш. Малко на румънски цивин не приличам с тази кърпа, така ме гледаш. Не, не. Добре. Не. Може би в пропуск. Индианец. Индианец. Само пропуск. А, индианец, да. В Германия така казах. Да. Ходихме в Германия и казах, че съм приличал на индианец. Румънците?
Не, германците. А в Румъния имахме много успешно участие на Булс фестивал, три вечери. Беше в една зала с 4800 седящи места. Имаше и правостоящи, отряднички имаше, не цички. И дето така, като се, който се, така се разхожда и те го караха да сяда, малко дисциплина има, обаче имат културен живот, честно ви казвам. Могат да крадат румънците по пътищата, нали? Ама и ние не падаме по-надолу, по кражбите. Да. Ама бус фестивал нямаме, нали? Страхотен фестивал, карахме си една агитка така от наши приятели, еге, тук са, с българско знаме. Около 30 човека и като запяхме химна, както каза Буги Барабата, как се казва, погребалния марш на бираната партия, няма бира. Така се казва, песента. Погребалния марш? Да, имаме си. Ние, и аз съм от бираната партия. Много се радвам, като ни бъркат с фабрика, Гошо. Какво ще кажеш? Много е го. Де да бяхме фабрика. Та Румъния е много голям успех. Даже румънците развяха българското знаме. Заклеям се пред камерата. Развяха го българското знаме, направиха една агитка и така, и обикаляха и беше много готино. Те само да не си искат добро джаз, знамена колкото искат да... Но вие сте били в Германия, доколкото така разбрахме, от едно птиченце ни донесе едно материалче за вас. Нали може да го видим? Да. Много интересно материал. Айде да го видим. Цяла България е наш клен. Ihre Musik ist zum Symbol der friedlichen Revolution in Bulgarien geworden. Damals, vor 6 Jahren, sang das ganze Land mit dem Kommunismus ist es aus. Das war eine tolle Zeit, sagt Bandleader Vasco, aber die Euphorie ist vorbei. Kannst du dich zum Bandleader? Ihren Blut nach Chef. Deutschland. Ich habe sie donesel starer Bus und нашия Bus. Da. Es ist hart und regnerisch. Те казват, студено казва, вали и няма парно в автобусчето. Няма. Имаме газова печка. Вижте, като герои сте тук направо. Кацата, виж как стои кацата. Виж. Да, камен кацата е там. I feel good. Vasco bringt den Titel, mit dem die Gruppe in ihrer Heimat bekannt geworden ist. Ein paar Landsleute im Publikum singen sofort mit. Vielleicht waren sie dabei, als 1989 die singende Revolution ausgebrochen war. Damals spielten sie auf den Straßen und Plätzen. Das Lied vom Ende des Kommunismus war zur Hymne der Demokratie geworden. Tausende waren dabei. Сега се надявам, че нямаш нищо против да изпееш едно парче на хората тук. От, както казват, от последната си дългосвиреща плоча. Да. Може ли да го изсвира? Да го изсвириш само? Не, и да го изсвира. А, да го изсвириш, а понеже свириш на барабане? Добро утро. Да, добро утро наистина. Много, много е хубаво. Това, че хората не те познават в тази светлина много. Ами, точно това е изненадата. Аз ще посвира на барабани и ако ми позволите да си представя групата. Да. Господин. Колко човека са? Ами, ние сме много. Няма, не съм поканил цялото подуене. Една малка част. Нека да я видим. От 5 години работиме с бас-китариста, за който нямам думи. Той се казва Веселин Иванов, ама всички го знаят като Еко. И един китарист като Слънце Цвъри. Той не е китарист, той рисува картини за китара. Светослав Колев. Искам да кажа, че работиме с чудесния барабанист Божо Тренков, който беше така добър да ми отстъпи барабаните да си посвира. Ей го там. Започваме с едно до болка известно парче. Мога да кажа, че е хит, да не казвам, че е химн. В някои среди. Да. В някои среди.
Забравих да представя Камен Кацата, ама той вкъщи и сега ни гледа. Всички го познават, няма нужда от представяне. След много бира не се шофира, защото ченгето ще те стопира и ще ти гледаме заира. А сърцето ми направо, направо спира. Направо атрофира. Благодаря. Ей, сега ако направите още едно парче, сега няма да имаш, заповедай. Момчета, имате... Да? Кой се обажда? Да, какво има? Кой? На пианото? Как мога тая простоти вместо? Стой, че си донесъл и мезе. А това за вас? Ама как заслужава той, обаче че той се пее сега? Напълни хармониката, благодаря. Точно така? А, така, браво. Здраво. Ще направиш ли само още едно парче? Аз ще паза бирата, даже още ще вземаш, ще донеса. Не, ти пееш, ще се бира. Хората и без това говорят то как пее, не знам, а как пие. Не е вярно, не е вярно. Не е вярно, точно така. На български ли пеем или на английски, какво ще кажете? Ти как изби, на руски ще изпееш едно парче?
Не, защото Гоша не спаси. На руски. Той не знае руски песни. Между другото, извинявай, виждам, че хубаво свирите, ама какво работите, бе? Аз съм шофьор на тая група. А ти си шофьор? Аз съм носач. Ти видя кой донесе барабаните, нали? Не, защото не знам дали знаеш, Гоша почна да работи сега. Да. След като се оперира всичко, не знам, може би от операцията, обаче почна да работи. Ето... Гошо, кажи по-защита, къде почна? В Радио Франс. Радио Франс. Те правят едни много хубави предавания, сутрин половин час и вечер културно предаване на 103 на мегахерца и 6. В кой ден е културното? Утре, не, това е всяка вечер. Всяка вечер. Да. Но утре е Теди Москов. Теди Москов? И Майя Новоселска. И Майя Новоселска. Да. Значи мога да го слушаме това нещо. От 6 часа вечерта, 103,6 мегахерца до чай, София. Топ реклама, не, топ! Не. Значи, че искаш да се обичаме, без да се събличаме, това да речеме, може да ти го простиме. Че дето пееш в една песен, че не си възпитан да псуваш, айде ще те възпитаме. Обаче, дето пропя на руски и дето па си франкофон, вече не знам. Много съмнително става. Дами и господа, искам да ви кажа, че много обичам този човек. Георги Минчев, искам да го поздравя с любимия ми блуз Everyday Have the Blues. Ние бяхме делегати на първия фестивал на бирата в Пловдив миналата година, двамата с Кръпката. Делегати на кой опер? И с Пудуване Блуз Бенд. И на кой район сте ви били? На София? Ама от името на... От лично председателя Георги Гълов ни изпрати да представляваме бирената партия. Абе, елате да изпейте двамата нещо, щом толкова сте близки. Да? Елате да изпейте двамата нещо. Я да направим тук сега. Кое парче е моите? Двамата знаете ли допърче? Можем едно буги-вуги на Пармака. Буги-вуги? Да, буги-вуги на Пармака. Как се казва парчето? Пак на сцена. Как? Пак на сцена. Пак на сцена. Пак айде, на сцена. Когато двама хладникота рака решат, че могат заедно да попеят, не трябва долу да се чакат, цените да се разлеят. Те първо хващат музиканти, репетират 2-3 дена и после търсят варианти да се качат пак на сцена. Пак на сцена, пак на сцена, хем си правят кеф, хем и пират осигурена, хем изкарваме по някой лев. Пак на сцена, пак на сцена, нашата е решена. Понякога може да е малко по-шиво, но поне е на живо. И сега, дами и господа, негово величество Васко Кръпката на устна хармоника. Пенсията не е за този, който пее, така понамислим ние. Нали не е напразно казва, че един път се живее, а после в гроба се гние. Така че нека този, на когото му стиска, да дойде тук на сцена. И стига да иска да поеме риска да пее с нас рефрена. Пак на сцена, пак на сцена, хем си прави кеф, хем и пирата осигурена, хем изкарваме по някой лев. Пак на сцена, пак на сцена, нашата е решена. Понякога може да е малко фалшиво, но поне е на живо. И сега соло саксофон! Пак на сцена, пак на сцена, хем си правим кеф, хем и бирата осигурена, хем изкарваме по някой лев. Пак на сцена, пак на сцена, нашата е решена. Понякога може да е малко фалшиво, но поне моето момче
è na živo. Джавли Мичев, господин Васил Георгиев, поне ни също сме правили някои работи, само че един е зад гърба на другия. Така не бяха други времената, няма кой да криеме. Господин Кръпков е пял даже на митинги. И аз съм правил това нещо, което не мисля, че е толкова странно. Мисля даже, че беше твърде интересно. Но тогава господин Кръпков пееше една песен. Я да я чуем как беше. Дай да я направим само. Част от песента. Само не разбрах, финал, да. Съжаляваш ли много, че си пял на митинги? Не, не съжалявам. Съжалявам за сега. Добре. Само последния куплет, за да не те изгонят от работа. Последния, да, последния. Диктатори сменяват, отново управляват. Лъжата си остава, забърчава тази държава. Архиви унищожават, хората отчуждават. В чужбина заминават, но борбата продължава. Комунизма си хива. Си отива с пете спокойно деца. Господин Кръпков написа тая песен. Пеше много често и аз така реших да направя парафраза, бих казал. Или както казват някои кавьорче, това го направих още преди 5 години. Направих една кавьорче на тая песен. Вие сами може да прецените кой е прав и кой е крив. Също ще изпея финала на моя вариант. Вечер с жената, възпитаваме децата и все в духа на те политизацията да бъдат над нещата, над студа и тъмнината. Но чашата приляза, бяхме всички песета. Комунизмът си отива. Комунизмът си отива. Комунизмът си отива. Спейте спокойно, деца. Още един път, one more time. Комунизмът си отива. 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 Сънувайте, мили деца. Парче, което се казва кой открадна моето жише. Кой? Дай ми тон малко да си взема. Да, както да, казва нашия. Кой? Кой разплака доброто момиче в тоналност ли съм? Да, да, да. Кой открадна моето жише? Така ще прекарам нощта и питам, и питам, и отговор неща.
Ако ме види моя татко, колко много съм пиян. Ако ме чуе моята майка, колко мръсни думи знам. Ах, ой, открадна моето шише. И значи така сте прекара нощта. Аре, цури, дай на жица! Thank you.